казвам се Гери и добре дошли в канала. Продължаваме с втора част от видеото какво да живееш в Турция и ви представям трудностите и позитивните страни. Първото нещо, с което ще започнем днес, е кафе и чай културата в държавата. Това е нещо, което още от първия път, като стъпите на турска територия, най-вероятно ще го забележите. Хора, пийки навсякъде, типичния турски чай в тези малки чашки, наподобяващи лалета. Мен това много ме впечатлява до ден днешен. Навсякъде и в неограничено количество се пие черен чай, пък и кафе. Просто кафето, може би заради това, че последните години е доста по-висока цена, предпочитат да пият чай, пък и той им е още по-силно затвърден в културата. Намерих един интересен факт, откъде всъщност е тръгнала историята на чая и така силно да е разпространен в Турция. Всъщност, при разпадането на Османската империя е имало невъзможност за внасяне на кафе, както преди, и се е търсила някаква алтернатива за това нещо. Та се поставил като държавна политика да започнат да насаждат чай в един район до Черно море, в град Ризе. Той е много близо до Грузия. Видели са, че всъщност района е много плодороден и отглеждането на чай всъщност носи много позитиви и е страхотен сектор за развитие. Оттам всъщност са започнали да насърчават развитието на чайното производство и всъщност така малко по малко се случва, че то измества кафето, но пак това си остават двете напитки, които постоянно се пият. Кафето даже е нещо, което няма час. Може в 12 часа през нощта да видите хората да пият кафе. Аз даже странно ми е като го видя, защото при нас тук кафетата затварят около 6-7 и вече споменели се пиене на кафе след това. Хората го свързват с трудност за заспиване, докато там не е така. Даже си бях говорила с една приятелка туркиня и я бях питала, добре, откъде идва това нещо, и тя ми беше казала, че заради това, че алкохола по някакъв начин е забранен в тяхната религия, хората търсят нещо, което да консумират вече, като стане вечер, като се отпуснат след работа и като не могат да седнат да пият една чаша вино. Те могат и се прави, особено от младите хора, това те да не пият алкохол, особено в Истанбул, по-модерните турци, по никакъв начин не го считат за забранено, просто е нещо, което произхожда от религията. И съответно какво да пият? Ами чай са пили цял ден, айде да се видим на кафе. Е много интересно, плюс това е страхотен магнит за запознанства, подбужда ви да бъдете и по-социални, не се напрягате за това да мислите вписва ли ми се в бюджета да отделя еди колко си за вечеря, да стават едни такива натоварващи излизания и по някакъв начин социализацията да е свързана с пари или с бюджет. Разбирате се за едно кафе, те могат да си седат на едно кафе или на 1-2 чая в рамките на 3-4 часа. Никой няма да ви изгони или да ви погледне лошо в заведението, че сте се застояли повече. За тях това е нещо много нормално и е нещо, което със сигурност много ми допада и се усещам как ме кара самата аз да съм по-отворена към социализация, като съм там. Така както културата да пият чай и кафе е доста силно засилена в Турция, така спортната изцяло отсъства. Пак изключвам по модерните турци и младите поколения, въпреки че и при тях не се усеща
тази мотивация да изглежда добре, да се ходи на най-различни активности и от мъжете, и от жените, както е на Запад, примерно да тичат навън. Не, аз понеже като съм там, не се записвам в фитнес и в някакви такива спортни активности, защото при тях абонаментите много често са задължаващи за 1 година, което може би също е по някакъв начин подтик тези хора да не спортуват, ако не искат да се обвързват с такъв дълъг период от време. И тичам навън, познайте колко хора виждам с мен тичащи сутринта. Максимум 1-2 човека на тичане. Това е не всеки път. И много често те са чужденци, то много лесно се разпознаваме, че сме чужденци, само си кимаме и продължаваме. Не знам защо не спортуват, може би защото и цените по някакъв начин се оказват препятствие. Доста е скъпо това да се ходи на фитнес, за йога, пилатес реформер, тези по-модерните тренировки въобще не става и дума. Цени в долари направо, не се шегувам. Ако отворите такъв ценоразпис, може да ги видите, че искат нали, в долари да им се плаща и да кажем една тренировка $20. Това като го обърнем в турски лири е страшно много. Нали, до такава степен е извъртяно, че спорта е някакъв лукс и хората трябва да избират между това, нали, да си платят нещата от първа необходимост и това да спортуват. Ами естествено, че си платят нещата, които са им приоритетни и няма да спортуват. Нали, няма една такава държавна политика за подтикване към спорт. Много е ограничаващо, също няма на всеки ъгъл фитнес, както е при нас, и избор от групови тренировки, за мултиспорт въобще да не говоря, нали, това си е една такава привилегия на България, която никъде другаде не съм чувала да я има. Даже няма да сравнявам и с мултиспорт, но просто разнообразието там изцяло липсва и има голяма финансова бариера, която ги спира да спортуват, но мисля, че това си е и като такава черта на народа, че нямат спортна култура и нямат така развит хъс спорта да присъства като част от ежедневието. То даже не толкова да изглеждат добре, по-скоро да са здрави, да правят нещо добро за тялото си. Този начин на мислене там няма да казвам, че не съществува, но е доста лимитиран. Разстоянията са огромни. Аз това го бях засегнала като тема и в видеото ми, което ви показвах, интересни факти за Истанбул. Те са големи разстоянията и в самия Истанбул, и от точка А до точка Б извън Истанбул, примерно да стигнете от Истанбул до Анкара. Нали, трябва да се подготвите с търпение. Въобще не говоря за тези градове, които са в източната част на Турция. Там само със самолет отнема вътрешен полет от 2 до 3 часа. Може да си представите за какви мащаби става въпрос. Това, нали, на ежедневието по някакъв начин тежи. Правейки си уговорка, минимум 1 час си планирате за стигане, съответно за прибиране, още 1 час. Това, ако трябва всеки ден да пътувате до работа от 40 минути до час, пък може в пикови часове, които всъщност отивате на работа, и двойно да стане. Плюсовете на града са възможностите в него и това, че имате голям набор от активности, но за сметка на това си плащате с времето и разстоянията, които минавате. Ако не, нали, имате възможност да се пласирате по някакъв начин в по-централната част на града, тези разстояния можете да си ги понамалите малко,
На много места може да ходите пеша. Аз лично така правя, като ходя за по-малко време, приоритизирам локацията. Даже самата аз се очудвам доколко места мога да стигна пеша. Често пеша даже е по-бързо, отколкото да си хванете градски транспорт, такси, кола и така нататък. Та не е невъзможно, като че ли даже се свиква. Аз си спомням, че в Париж бях по същия начин, но навсякъде си предвиждам 1 час. И то някак си ума ви се наглася, че ако имате нещо да вършите, тръгвате 1 час по-рано и, нали, по някакъв начин това време стига да имате възможност да го оползотворявате, не го считате за загубено. Нали, примерно ще си носите книги в метрото или като пътувате ще си взимате нещо да правите, така че да не е чисто едно време, което се е изпарило. Сега има и такива ситуации, но това е един от негативите да се живее в такъв голям град. Освен големите разстояния, подгответе се и за един постоянен шум. Значи там 24/7, особено в по-централните части. Няма значение дали е вторник след обед, дали е четвъртък вечер. Айде пак петък, събота, неделя малко по-разбираемо, но там постоянно е шумно. И то не ви говоря за някакъв такъв шум, който ще ви дразни 20 минути и после ще спре. Не, там ако един приключи да дига шум, някой друг ще започне. Някакси няма никакво усещане за съобразителност. Това не е една или две ситуации да съм имала. Минават в 3 часа през нощта с силно надути уредби, спуснати прозорци на колите, ама то направо не мога да ви обясня. Примерно живяла съм на 5-я етаж, целият ми апартамент се тресе, не знам какво си слагат, какви стерео уредби на колите. Това е всяка, ако не втора, трета, четвърта кола е по този начин. С супер надуто радио, крещат, викат на улиците. Просто насякъде едно такова усещане за жизненост, но нали, тази жизненост трябва да си има някакво работно време и някакви граници все пак. Но ви не. Там даже ми се случи да съм в един хотел и пише: препоръчително е да не дигате шум след 11 часа вечерта. Представете ли си това, ако сте на едно нормално място, ще пише: забранено е дигането шум след 9, примерно, за да могат хората да си почиват там. Препоръчва се след 11 часа вечерта да не се дига шум. Т.е. до 11 и да дигате няма никакъв проблем. Ходете се оплачете. Нали, може би в един момент се свиква, пак за млади хора е по-приемливо, но аз съм си мислила, тук ако по-възрастни хора попаднат в тази част, не знам как е в кварталите, които са по-отдалечени, може би е малко по-спокойно, но на тях някакси си им е културна такава черта да карат с спуснати прозорци, да дигат шум, да говорят силно. От магазините излиза много силна музика. Постоянно там се усеща едно такова леко напрежение и стрес. Да определено не е за всеки. И забравих да спомена, освен шума, който идва от колите, от магазините, от самите хора, джамиите. Нали, това е нещо, което вече е на религиозна основа и няма как да се контролира. Не е въпрос на съобразителност, то просто е нещо, което присъства в ежедневието ви там 5 пъти на ден и в един момент, нали, просто изолирате ги и не ви правят впечатление, но може би ако имате по-слаб сън и лесно се събуждате, там с тапи трябва да спите. Джамиите са буквално на всеки един ъгъл, така че не е въпрос дали сте близо до джамия или не. При всички положения ще я чувате. Сега има и екстремни случаи, в които може да е баш срещу блока ви. Тогава няма как да я пропуснете. Има шанс по-слабо да я чувате, но просто аз началото си спомням, нали, те менят се часовете на молитвите, но тази, която е първата, сутрешната, към 5 часа, когато изгрява слънцето,
просто всяка сутрин се будех и не можех да се изолирам от този шум. Може би ми отне месец, че да свикна и вече някакси да я проспивам. И пак аз съм човек, който доста дълбоко спи. Може би за някои хора това би било така всекидневно притеснение, но няма как. Нали, в мюсюлманските държави просто това си е нещо, което присъства и или свиквате с него и го приемате, или това не е вашето място. И така, последна точка за днес, тя може би ще касае повече женската аудитория. Ще ви разкажа малко за отношението към жената в Турция, или най-малкото това, което аз съм изпитала. Пак казвам, не искам да генерализирам, никого не обиждам или не подставям под общ знаменател. Това е единствено моя субективен опит. Сега, със сигурност се усеща, че са по-разкрепостени. Няма проблем да ходите с къси панталонки през лятото, с поли, рокли, потници. Не е като в арабския свят. Сега изключвам Дубай, но примерно в Катар си спомням там с потници и неща над коляното не може да се ходи. В Истанбул не е така. Те са свикнали с туристи, плюс това вие ще видите младите турци, туркините, те са толкова разкрепостени, даже много по-разкрепостени от туристските. И това за тях не е шоково. Просто има един такъв поглед върху вас, който няма как да го подминете. Той се усеща и не се чувствате комфортно. Те не го правят с лошо, по никакъв начин няма да ви направят нищо, няма да си позволят да ви докоснат. Нали, това е против всякакви принципи, особено на улицата пред други хора. Туркините са и просто цариците на скандалите, ще се разкрещат, ще ги шамаросат. Нали, това нещо, което сте гледали на турските сериали, не е много далече от реалността. Мъжете там са се научили да са много обрани от страна, нали, на думи и действия, но могат и да ви кажат нещо, те не подсвиркват, но могат да се опитат да ви заговорят, ще се провикнат колко сте красива, ако имат шанс нещо да ви кажат, примерно ще си измислят някои от тези лимонените фрази, нали, уж да ви поласкаят, но може и да не ви стане приятно. Това е в един такъв по-повърхностен контекст. Като вървите на улицата, нали, ще ви свиркат с клаксоните. Могат даже да ви накарат да се чувствате и некомфортно, и ефтино с извинение. Нали, това си една такава културна особеност. Не го правят само към чужденките, но към тях има едно такова някакси пошло отношение, защото това си е пак лично мое мнение. Според мен мислят, че сме една идея по-лесни, защото туркините, както казах, те имат много така сериозен нрав и с тях много трудно се общува. Не знам дали ги уважават повече, може би, но при нас някак си се едно всичко минава, те не го считат, че ни обиждат. Вече като стане дума за отношения, мъж-жена, особено в професионален контекст, или ако е за нещо по-сериозно, не говоря за приятелство, не говоря за флирт, е така да седнете на 4 очи с някого да говорите нещо. Ако сте в професионален контекст също, жената не я приемат много насериозно. Все още седи това като разбиране. Аз поне така съм го усетила. Особено за младите жени. Съвсем вече може би, ако са се доказали по някакъв начин, ако е туркиня и се познава с мъжете, с които си говори, но пак, нали, това би било една извъртяна ситуация. Аз си представям как би ми протекла една среща с мъж в по-формален контекст тук и как би била тя в Турция. Сега аз
имам и езикова бариера с тях. А, това предполагам, че също влияе, но многократно съм го изпитвала как има едно такова леко несериозно отношение към жената, все едно тя не е толкова умела, не може да стъпи на нивото на мъжа. Просто това е мъжки свят там, от всякъде. Със сигурност има и някакви позитивни черти, но за нашето виждане на модерни жени, ако мога така да ни нарека, се усеща една разлика от отношението, което сме свикнали да получаваме тук. И пак ние не сме в най-разкрепостената държава. Това може би една французойка да се сблъска с тяхното менталити би била шокирана, меко казано. За нас пак някои неща се доближават до менталитета, на който сме свикнали тук, но пак не бих казала, че се чувствате съвсем наравно с мъжете там. Не само не се чувствате, вие не сте си наравно, но пак това е нещо, което просто трябва да се приеме и тези хора много трудно могат да си променят виждането. Така, това е края на поредицата. Благодаря, че бяхте с мен до края. Надявам се да ви е било както интересно, така и полезно и ще се радвам да чуя обратната ви връзка в коментарите. Нещо, което ви е направило впечатление, ако имате различна гледна точка или различен опит с някои от нещата, за които ви говорих от моя. Разбира се, с удоволствие бих чула и вашето мнение и перспектива над нещата. Така, благодаря.